Marko. Уханите, пиете кафета и крадете цял ден. За мен е репортерка на BTV, щеше да бие гала от на кафе. Алефчей. Запътили сме се и днес да правим риболов. Този път ще е малко по-различен. Отиваме на един много по... Отиваме в най-големия мол в България. Това не е Paradise Mall, това е Малашевския мол. Едно малко закътано underground местенце, на което много малко хора са ходили, тези, които ходят по моловете принципно. Целта на днешния риболов ще е да си намерим такъми на много добра цена. Ще търсим всякакви видове въдици, там има доста неща, повечето от които са стари, но има и някои нови, пресно откраднати. Трябва да се внимава, защото един колега бил отишъл да си търси някакви неща за колата, след което тръгнал да си ходи, пък останал без акумулатор, после обиколил пазара и си намерил акумулатор. Не си го е купил направо, си го е взел със скандал. Мой приятел ми каза горе-долу как стоят нещата. Имало паркинг, който се плаща и е малко по-безопасно. Ако някои неща струват 5 кинта, би трябвало да се спазарите да ги вземете за левче 2. И другото, което ми каза, е, че ще се прибера с една турба бокуци и жена ми ще ми изхвърли от нас. Ако за първи път попадате на този канал, не забравяйте да се абонирате и да натиснете камбаната долу в дясно. Пожелайте ни успех в търсенето! Ultimate Vlogging 2! Взял съм ти на тебе камера. Аз съм си свалил веришката, часовник, където съм ги свалил от 3 години. Ти ще ми даш камера. Ти викаш си се улекотил. Прибрал съм си всичко във вътрешната джобова, някъде чепата. Не, оме, те не крадат. Те само си взимат, после го купиш за 5 лева. Е, виж, има и полиция. Не, защо има полиция, всичко е точно. Дали ще ни спрат, ако видят тоя влогинг ту? Изрядни ли сте? Изрядни сме. Ще походи, бе, ама все пак по-добре, отколкото да си видиш акумулатора на някой Сърги. Мани, че като имахнеш акумулатора на тази, всичко се разсетва. Ба, то тук има задръсване, бе. А, глей, Надин е близо, директно. Директно ти взимат колата, човеки, на вторич и ни разпърчи тоз от колата. Кой не вторич? Не, бе, и това. Майко, мила. Няма да е най-скъпата кола моята тук. Е, да, бе, виж ки по-лукшери има от ти, какво си мисли? По-лукшери има, по-стар. По-стар. Взимат такси. Ако искаш да си тръгнеш цял, ще ти вземат такси. Аз колко пари си бави, само жълто. Добро утро. А, гледай, това е с туле. Той първи ще пострада. Помежду другото е яко, ако го видим, бих дал 5 лева за него. Има си охраняван паркинг, няма нужда да се притеснявате за автомобила. Тоест ще се притеснявате, ама... Ама поне сте си платили. Поне сте си платили да ви оберат. Влади купува дезинфектант и шот, че прави мръсни сделки тук. Там е дълъверата, Влади. Айде, почвам. Откъде почваме? Така ли ще го обикаваме? Не знам. Аз съм мисля да си купа ски. Ей, Марко. Тук ще ни буст. Гледай това. Малка. Не това. Това даже и не мога да го снимам. Клика лища дом. Тук всичко 18. Братлен, не съм сигурен дали ще прати. Това е куче, не знам дали знаеш. Чао. Штука, а? Рам памет, бачо. Рам памет. Рам памет ли е това? Да. Има... Там има джиджак. Може да вземем нещо за офиса тук. Глед коста. Техни. Ей, за Asus има ли? Ако си го забравам, да си го взимам от нас.
една вика, хайде идвайте да. Ти пошава вече стоката. Ти майче си ми тичар бил, като гледам как гледа стоката. Абе, като та гледа майче митничарско момче си. А кой каш от кофата запечатани си ги за... Запечатани си целия в долари. Утре почваш пепеткано да работиш с... Искам да се снимам, я така бърки, бърки. Той продаде един кораб за 100 лева и направо му го усепи. С извинение, той който го купи, направо му дигнах ръката шпиц. А той за един лев майни хекти чоплиш като идиотишен чоплиш. Чакай сега, чакай да... Какво да чакам? Аз не мога да чакам, защото съм гладен. Защо? Е, затова пенсионерите ще ви дигат с 20 стинки в пензията. Аз ще кажа. Аз ще кажа на Бойко колко да ви дигне. С 50 стинки да ви дигне. Ще ви оправи, мошенница. Цял ден ухалите, пиете кафета и крадете цял ден. Не бе, пенсионерите цял ден ухалите и крадат ме. Кога ще фанаха го един вик, аз без да искам. Кво без да искаш? Пана го полицията, вика, ти що крадеш? Защото имам самочувствие. Защото самочувствие имаш ти, бе. А какво викаш, вика за 50 стинки запечатани от кофата си ги взял? Гледай, по-чакай. Още ли ще робиш? Значи ти не си подаване. Ти не си. Добре, костите, айде, костите. Колко ще дадеш? А какво? Какво? Дизе, батерия, електрик. Колко даваш? Искаш да кажеш, че не работи, искаш да им пробваме. Ако арбайтен, ще те пратим в водимите, при сигаре. Ески. Е, затова ми дикат пенсии с 20 стинки, ще ви правим аз. Ще ти дава пенсии. Каква пенсия? Цял живот си спал и си кръзнал. Че си спал и си кръзнал. Шабан Шаулич. Лепа брена. Силните и години. Илия ми пише, ако намериш кути, такова скоро са кутия за гол в петица, двойка ти е сайта. Взимай. Помежду другото правило, това ако си харесате нещо, да не казвате, братле, гледай какво яко нещо, защото ще ви го дадат за много пари. Аз по принцип точно така реагирам, като видя нещо яко. Правите се, че не ви кефи и го пазарите за най-малко пари. А, е, там има нещо рибарско. Какво намери, бе? Полюлей! Е, какво, бе, топ е? Едно ли ти трябваше за вас? Ей, он е другия готвен, помежду другото. За Коледа. Е, чук. Да, иди си мога да си взема някакъв Ролекс. Абе, искаш ли да си оставя телефона некъде е там и да се правиме, че ходиме към него? После крешката. Е, ги рибарските неща. А? Е. Е тук. Капани. Е, има един. А то още не е отворил. Има кепчета. Какво му режи? Абе, за риболов търсим разни работи. Добре, ще минем по-късно. Ма това, виж, това е сплетеняк. А? Не бе, с флуоресцентно монофилно. Не бе, другото отзад бе. А, не, и тоя с такова... Пак е с монофил бе, Бе, намерихме нашия човек, каза след половин час да минеме докато разпъна. Така се го купвам после, че ми трябва да дизайна. Че трябва да дизайна. Е, виж. А, правим си клипчета за YouTube. Как търсим рибарските към? Знаеш къде продава? Е, да, да, ама то още не е разпънала. Само той ли има? Или има и друг? А, има вътре и други. Добре, ще ходим ги потърсим. Заради снимането ли? А, добре. Това работи ли, извинете? Да.
Колко пари струва? 8 лева. Е, 8 лева. Колко ще дадеш? 5 ще ти дам. Дай парите, айде. Ама дали работи? Е, аз ти казвам сега, отиваш го проле. Добре, айде. Я държи. Първата... Първата домаверка. Бас, момчета. Нали се да набера нещо, трябва да има, брат? Е. И без това не може, нали знаеш как? Първата далаверка, бас, който ми казаха, че струва 8, взех го за 5 кинта. Може да се спазара и по-добре, но не ме бива в пазаренето. Бях сетнал жестокия влогинг тул с микрофон, с светкавица, обаче добронамерено един пич дойде и само леко ни предупреди, че мога да ни нашамарат някъде с тая техника и затова малко по-прикрито. И както ви казах, не трябва да реагирате въодушевено като видите нещо. Аз като видях това и само гледай какво намерих, брато. И ми го продаваха за 8 лева, ма го спазарихме за 5 басчета. Сега ще видим дали работи, ма и да не работи си е трофейче. Първи удар. Е, Влади, е, тук има спининг неща, бе. Ей, гледай го това, бе. Това е много интересно. Това си икон е, какво? Не, воблерче, такова тип какавида. Виж какви клатушки имам за платените. Това цена с тия? С нещо друго ли се мета или само то самото се закачи се мета? Само то самото се закачи се мета. Ето ще литне 5 метра сигурно. Не, зависи, каква ти е пръчката. То зависи от пръчката, да. Да, ако ти е с подходяща акция за то грамаж, си го изстрелва и на 30. Там има някакви лаптопи, хвално. Къде е лаптопи? Някаква техника? Някой мак? Рибарска чанта. Коя рибарска? А, не, това не е рибарска чанта това. Това му е цената на това? 5 лева. За това ще го дадеш? За това. Какво говори? Дай 4 лева. Ай, ще се върнем после, да ви. Ще се върнем после. Живи и здрави. Е, гледай, че пички на Лакоста, бе, Влади. Лакоста Рекърдс. Ако зарибяваш някоя мацка, това е перфектното място за първа среща. И си пред заплата. А? А, ей, Батман, братле. Е, с тия писалки си много шик в офис. Боксови ръкавици е върваст. Да бе, не е отрочно. GoPro, stop recording. Поне е сигурно, че YouTube нямаме цензурира за музика. Това е на 100%. Е, скива това направо с купицето. Уцърна. Е, ти делче, бе. Еф. А това... Влогинг камера ли е? Какво е? А, пувка, брато. Колко пари е пувката? Пувката, левче. А, добре, левче пувка. А, подарък за рожден ден. Видно малко използвано. А това? А, на боли. Добре, бе. Арнолд Айрон Пак. Як. Това май е само такова като сувенирче. Или викаш си е действителен зоб. Не мога ти кажа. Е ти PlayStation. Е, такъв имах. Двойка ли е това? Единица това. Единица. Единица от първите, преди фейслифта. Заповедите, воблерите на 2 лева. Тие са на 2 лева, тие са на 3 лева. Е, тие са, ето, штукар големи. Е, тие са за штука, да. Има хубави вода. Да. Какво хубаво хориен? Слънце. Вижте, лед.
Това не има някаква система на обикаляне, не, тук има някаква. Е, ви за първи път ние са. Нормално да се шматка на малко. Сега съм ти купил всички. Е, виж дронче. Къде бе? Ега. Не бе. Е. То от първите ли? Да бе. Абе, гледай колко USB-та има това. Да бе, да. А то това си и компютър и монитор едновременно. Да, те са в едно. Подава ли си? Подава си. Колко си подава? 70. Подава, че имам само 30. Аз си си имам само 30. А то дали работи? Не сам го пробава, за това не може да те обиждам. Дай начин. Ай, сам. Направи да въвер. Само че... Колко трябва да се срещаме, знаеш? Ще ти дам, бе. Че аз съм ни почтах пак и те ми разуби. А то всъщност не 6, 2 лева ми трябва. Ет, на цело ти ги дам. Как да не изложим едното? 2, 4, 6, 8, 2 лева още. Остара сам и да ме лъжиш. Е, той ти го свали от 70 на 30, па сай да те излъжиш. Остана и да ме лъжиш. Е. Са здраве да си го изпълзваш. Пани отдолу хубаво да ни пише. Ще го хвана. Да но да работи. Сега аз ти казвам. Матката. Абе, ти знаеш ли от кой купи, бе? Това е царицата майка на пазара. Еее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 ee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 
Дето ако ни беше, дето ако бех снимал, така щеше да ни бие. Дето замерва ти с камерата, братле. Направи пазар от царицата, от царицата майка мамам, купува на едро. За 80 лева. Спазари го за 30. Кебабчета ще ядем ли или ще спастиме болестите? Тежи ли бе? Айде да бягаме, давай да бягаме. Кой друг да продава макове, освен царицата майка тук на пазар? Значи сега ще ходим да видим такъмите ли са отворили. Че човека редеше, ние дойдохме първи да ни изпуснем сутрешното кава. Човек, това тежи. Тежи над 5 кила. Не имам кантарче да го мерна, ама 100% тежи яко. А те тук ти игри с яйцата, помниш ли ги ти? Ти не ги помниш, ама. Ети руските, виж ли? Да. Колко сме играли, това с най-яка графика беше Октопода. Определено една разходка назад във времето това. Само тук малко по-плахо снимаме, че... Може ли един по-по-по? Заедим, ако бяха с твоето пари... Ще ядеш 70 лева ли? Да, бе. Е, добре, че имаше само 30. Аз си викам това как умело се спазари. Аз от 7 на колко свали... Не, от 8 на 5. А владете от 70 на 30 и то от мамам. Нека от кой да е? Не, но трябва да ти върна пари да просто. Абе, ти си я хоша и връщаш. Е, това сега ще го измиеме, ще го лъснеме и ще го плеснеме в офиса. Е, как бе? Това е парче, парче история. Ти песаш и да работи. Е, това е ще... Ако работи ли, бе? Да. Те, кое бе? Те. По колко? По 2000 долара. Верно ли бе? Да, ще откадаме по постоянно, да. А, те защото са първите ли бе? Да. 5 лева. И то от царицата майка. Обаче лещата придава такъв старинен ефект на фотото.
да знаеш. Еги такъмите. Я за и тази бангия. А? Е, гледай къв мухарски. А? Е, па ще платиме ако трябва. Да, да си харесаме първо нещо. Е, чай, ние. Да, Вим, предложи някоя старинна японска макара, някоя риоби. Имаш ли? Е, това е, е, това не е ли мухарка? Или това от тия старите шаранджийки от едно време? Е, такива някакви дайви, имаш ли по-малки размери? Трябва там да вадиш. Да. Ето, ето колко има старец. Добре, а тая макара за колко ще ядеш? Смятла. Най-скъпото от пазара, да. Верно, за най-скъпото. Лъкшери. Лъкшери стока. Не работи, понеже няма захрана. Да? Няма захранване, обаче при мамам няма рекламация, защото ако се върнем ще ни набие. Ние сме виждали колко е агресивна. За мен е репортерка на BTV, щеше да бие гала от на кафе. Айде да бягаме. Ако сте харесали това видео, не забравяйте да чупите subscribe бутона и да взривите камбаната. И ще дойдем пак! И ще дойдем пак!